Здравейте хора, аз съм Васил и днес ще снимаме на Need for Speed Most Wanted. Мисля, че играта е достатъчно яка за клип, така че нека да започваме. Малко бавно ще зарегим, няма да влезем в това регим точка. И така, играта между виждаше яка, извинете за фала. И реших да сваля, но сега ще видим. Аз си играх малко преди това, но яка е всъщност. Добре. Супер, зле съм, защото отзъв не съм играл. Тук намерих една кола. Ще пишете долу в описанието дали сте сетили коя кола е това. Това начин да разберете. Много лесен начин, ама очевидно. Малко така белушо. А така бяличка количка не. Искаме на един цвят, сега ако го намерим ще е супер яко. Синьото едно синьо имаше много макефи. А може и сил, да знам. Някакво много пенсионерски цвят ми се вижда. Това ще карам. Тък му си я направи. Аз супер зле карам иначе, де. Много обичам да се джаскам. Не знам. Аз и преди съм играл. Пак се джаскам, защото съм мут аз някакъв такъв. Дайте малко гасове, гасове. I believe I can fly. Арио фанде, арио. Все много бъгаво, че не знам още как да играм, е много странно. И като не знам как да игра, как да игра. Много се джаскам, много обичам да си правя такива. След това ще бъде просто каране, няма да правим никакви мисии, никакви такива, просто ще си карам като някаква шматка. Най-вече това ще правя сега за сега. По-нататък, като упражнявам още доста и може би ще почвам на състезания да ходя такива работи. Ама след като се упражнявам доста, както казах преди малко, ще има яки състезания. Сега да минем така BioWare, кой ма билото не знам, мама кеф, че е бил. Аз съм почитател на такива игри понякога. Но най-вече си игра това. Така. Интересно ли ви е или не ви е? Аз ще го игра. Ваша воля дали ще ме гледате. Ще спра за малко клипа, докато намеря една много яка такова рампа като рампа и така до след малко. Ето го, било е точно до мен. Аз съм като най-големия простак, си прецаках пак да го спрям хора просто. То тъпи хора аман вече, особено пък от мен. Кой ми се е получил с клипа си, нямам на идея, ще видим. Аз няма го правя много дълго, ми е супер къздежа, сега мисля да го спирам след малко. Аз сега ще се карам малко тук и ще го подравим и ще спра клипа. Тотално, завинаги, никога повече няма да видите. Бързик. Няма да качвам много често клипове, аз и без това не качвам клипове почти никога. Когато ми дойде на кеф, си качвам, когато не ми е кеф, не качвам. Мен често не ми е кеф, така че чакай малко да направим бушлайф тук на колата, малко да изгладим, че ръждя са боята. И сега искам да пробвам да я направя толкова счупено, че и вие да можете чак да го видите. Така да че аз не мога да направя нещо счупено. Разбира се, да, съм Васко. Аз мога да направя и козата да е счупена. Буквално. Което няма смисъл. Но го казах се тая, да си продължим играта. Малко ще помълча тук. Ще може в целия клип да говоря. Аре, сега вием ти дрифт. Аре, право спали назад като мачингето. Може ли да се научите на дрифт, бе? Знам ли го? What the fuck is this, man? Аз спална, така ще се дрифта малко. Ами аз мисля това да е края на клипа, така че довиждане. Когато се видим,